Днес предаването ще видите за малигнения меланом, астрология и отвъд, какво харесват зодиакалните знаци в секса и за животните с любов, за превенцията на децата ни и как да се грижим за кожата си, изкуството като начин на живот и за проекта Test My Stress. Какво е да си онлайн холистична акушерка и що е то ирисова диагностика, ролята на имунната система, за да се случи естествена бременност и за хората с увреден слух и жестовия език.